Днеска ще правим погребение на този лаптоп. Лаптопът е на около 4-5 месеца чисто нов. И ще му правим погребение. И сега, интересното е да гледате какво ще му се случи. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Да бъде просветен Боже този лаптоп. Стига с тези простия. Така, сега ще предоставя на собственика на лаптопа възможността първи да пробва да унищожи това чудовище. Много благодаря, сърцето му горещо сега. Айде давай, сърцето да Гошо, ако после не стане работата, ти бам бе. Готовност. 3, 2, 1. Пичуи, хора, жив е. Нищо му няма копеле. Хора, жив е. Даже не мръдна. Хора, жив е. Не мръдна, човек. Как ще го чуя? Чакай, сега ще покажа. Отвори се. Тук се отвори. Виж. Я. Дай му. Пичуи, отвори се. Лекичко. Дръж камерата правилно. Леко, ама се отвори, нали? Така. Отвори се. Хубаво. Тъй, дай втори опит. Дръж. Втори опит мисля дай той. Пой. 3, 2, 1. Погребение. Жив е. Бръмчи. Жив е. Гошо, ще можем да го щупим както трябва. Ти му каза, че са и такова отстрани. Де го отваряте, върни го. Добре. Пробай да щупиш и тъж част. От тази страна. Ай, третия опит е пак това. Да. Айде да се редуваме, ти си собственика. Знаеш какво ще предлагам? Изпусни го обратно, не по сидито ми от другата част. И леко потъгъл, да. Човек, те ще се отвори, гаранцията да. Сигурен съм, аз всичка. 3... Ама искам да се щупи, така човек. Добре, 3, 2, 1, ти си. Живо ли е? Ай. Няма бе. Не бе! Здрав бе, не се чупи бе! Пускам го. Дръж! Четвърти опит. Искаш да участваш? Добре. Айде. В името на... Код. Абе стига си го кръстел, ще еба. Второ опит е. Ако вече не стане, не знам, предам се. Пак не се чупи. И го отворяхме вече. Дисплея се. Ко? Имаме напредък. Даде.